51 направо. След малко кава пашно мен, дега кавато ме чучурка. Анки! Айде, Васко! Каваме ми си е Ай, пишу.
Обича бащата, нека поведе корото с младото семейство. Бащата от Ради и от неговата прекрасна майка иска да поздравя най-прекрасната булка, младоженица и всички прекрасни гости. И от младоженица специално те са стрески радиски. Браво бе, Ради! Oh,
Ти и за никой, майстор, освещавам.
Браво! Bravo!
se ove promene, ja sam upao. Stojačo šajicara, ajde. Thank you.
Корейски чай ями, им цело фамилияки, а най-бунте халийски и гоговски. Сърна!
Kake, patron Kake. Yeah.